20 години Дарик Радио. 20 години Дарик Радио. Назад във времето. Как и какво звучеше по Дарик преди години. Ще си припомним онзи момент след 10-янарските събития през 1997 година, когато в радиото постъпи анонимен сигнал за бомба, но радиото не престана да излъчва. Водещ на програмата тогава е Томислав Русев, в радиото остават Радосвет Радев и Иван Калев. Заредили сме бомба, която ще гръмне в 2:15, приятно пътуване в ада, казва анонимен мъжки глас по телефона в рекламния отдел на Дарик. Слава Богу, взрив няма. Ето и реакцията на екипа тогава. И така и това доживяхме. Или може би, ако питате мен, крайно време беше и за такъв анонимен сигнал. Дай Боже да не е верен. Защото Дарик Радио отдавна ядосва някои кръгове в България за радост на милионите българи. Затова сигурно и този сигнал за поставена бомба в сградата на Дарик Радио, бомба, която трябва да избухне някъде след около 7 минути. Физическата бомба обаче избухна в съзнанието на българския народ. Народът, който спря, може би, вечния си сън, събуди се и излезна по улици, пътища и площади на България, за да покаже, че не иска да живее повече така. Българският народ, който се събуди и възстана срещу ината, некадърността и какви ли още не думички от този род, които ми идват в главата, но няма да ви ги кажа на българската соцпартия. Затова и екипът на Дарик Радио остава с вас, без никакво намерение да се прави на безсмъртни или да се прави на герой. Ние сме тук. Ние сме тук в радиото и Дарик Радио няма да спре, защото Дарик Радио е гласът на България и срамът на управляващите. Ще бъде 14 часа, 10 минути и 30 секунди. Стиреч 5 минути до обещанието на анонимния мъжки глас да бъде взривено Дарик Радио. Онзи, който има глупостта да посегне на Дарик Радио, посяга на българския народ. Същия онзи мъжки глас ни пожела приятно пътуване в ада. Уважаеми другарио, анонимец с мъжкия си глас. Хайде, няма да ви казвам какво да направите с мъжкия си глас и къде да си го сложите, но само ще ви кажа, че в ада е по-хубаво от България в момента.